Здравейте и добре дошли в това видео. Аз съм Калуян и днес ще ви кажа как да си направим джами. Тук съм отворил канала ми. Както виждате, всичко нормално. Влизате първо в Google Play, за да го изтеглите. Влизате и пишете ето така джами. След това влизате тук и натискате инсталиране. И сега се инсталира самото приложение. То е за комуникация. И сега отваряне натискаме. И сега създаваме на акаунт Jimmy. Ще окръстиме тест юзер 1, 2, 3, 4. Добре, ще напиша тест. Ще напиша set. Сега ще измисля име. Иван Нави. Най. Яник. Забраняване. И както виждате, вече имаме. И сега ще ви покажем даже как да направите вашият първи чат в джами. Влизате на започнете. И пишете примерно Яна или някакво друго име. Намирате го. Натискате добавяне към контактите. Пишете. Той също има и така. И това е от мен. Чао!